Здравейте, момчета и момичета, дойде време да направя втора част на клипа с тия Matchbox колички Moving Parts. Помните, преди време заснех един клип и дори в заглавието написах част 1. Дойде време за част 2, в която ще ги разопаковам и ще ги разгледаме заедно малко по-подробно. Преди бяха повече колички, ако си спомняте, останаха по-малко, тъй като реших да се освободя от тези, които наистина не са ми чак толкова на сърце и не си струва да ги обесценявам като ги отварям, а по-добре да отидат при някой, който ще ги оцени и който ще им се радва много повече от мен. Оставих си тези 4-те, които наистина много ми харесват и се радвам, че са в колекцията ми. Ето този Dodge Ram, пожарния автомобил, Mitsubishi Lancer Evolution и Chevy Tahoe. Ами добре, от коя ще... тези двете, Рама и Тахоето, ще отворя първо, после пожарната и Митсубишито. Реших да е така, защото най-много се вълнувам за пожарния автомобил и за Митсубишито. Тези двата пикапа харесвам ги, но не са ми чак толкова интересни, колкото пожарния автомобил и Митсубиши Лансъра. Добре? Нека да започваме. Първо ще отворя ето това Chevy Tahoe. Извън опаковката виждате, боята е черна с едни такива брокатени перлени отблясъци. Много красиво SUV. Ако не се лъжа, хората от Dizzy Riders имат видеоклип за това Chevy Tahoe. Ако е така и не греша, задължително ще оставя линк в описанието, за да видите видеото. Ето отвътре как изглежда модела. Двигателя е много детайлен, постарали са се, но капака се отваря малко. С един приятел, с Маринчо, това си говорихме миналата събота точно, когато той си купи една Matchbox количка, един Chevrolet. И тук някъде ще оставя снимка, за да видите, че капака се отваря много малко, но пък за сметка на това двигателя е много детайлен. Виждате, това Chevy Tahoe е много интересно, поради факта, че седалките са на 3 реда. Един ред, втори, трети. Няма да забравя, едно време имаше едни Mercedes SUV-та, ама какви бяха, ML ли, GL ли, някакви Mercedes бяха, уникални бяха тия SUV-та на Mercedes, които имаха възможност да са както на 2 реда, така и на 3 реда седалките. Нека се върнем на количките, стига с лирическите отклонения. Ето как изглежда Tahoe-то, много красиви колелета с хубави джанти. Относно детайлите, какво да кажа, много е детайлно, личи си малко по-премиум визията, въпреки че не е премиум количка, но има нещо премиум в нея. Ето я тая характерна предна част, която хората от Chevrolet вграждат в новите съвременни SUV-та. Отгоре големия таван, който виждате колко е открит. Фактически половината е открит, а третия ред седалки е под покритие изцяло. Много хубава количка, много ми допада това Chevy Tahoe. И отдолу, разбира се, да видим надписите. Chevy Tahoe 2022 Mattel Hot Wheels. А относно това слонче, което виждате тук, ще направя отделен клип, в който ще разкажа нещо. Това слонче. Добре, ами нека насочим вниманието си към Dodge Ram. Dodge Ram е бял, като няма перлени такива детайли в боята, той си е гланцово бял цвят. Класически пикап. Що казвам класически, той самия модел на този. Оп, секунда. Тук обаче предния капак се отваря повече, за сметка на това пък двигателя не е чак толкова детайлен. Нали парадокс малко. Защо казвам класически пикап? Защото въпреки че е съвременен от 2020, чакайте да видя да не говоря на изуст, да, 2020 Ram Rebel, има си оня класически външен вид,
както виждате. Много красив пикап, поне според мен. Отзад надпис RAM. Колелата са сходни с тези на Chevy Tahoe. Добре е да отбележа, въпреки че отбелязвам очевидното по този начин, но и на двете колички се отварят предните капаци. Много ми харесва този Dodge Ram. И пак така изключително детайлен. Виждате отзад надписи 4x4, Rebel, Ram, голям надпис, топовете. Отпред също много детайлен. Много, много добра изработка. Тук седалките са си на 2 реда. Няма как да е на 3 реда това път. Добре. И нека да преминем към следващата количка. Пожарният камион. Първо показвам обаче това жълто картонче на пожарния камион, защото се ми е трудно да запомня марката му. Seagrave Fire Truck. Имам няколко такива Seagrave модела на Matchbox. Но такъв точно пожарен автомобил нямам. Виждате отдолу хромираната основа. То дори не можем и да прочетем надписите заради много силния отблясък. Дори да спра светкавицата, няма да се промени. Подвижният елемент тук е стълбата. И дори мисля, че има възможност да бъде опъната още. О, ето тя дори се върти. О, тази екстра не я знаех, уважаеми дами и господа, че стълбата се върти, освен че се вдига, но ми съм почти сигурен, че се опъва. Сега прекъсвам за малко, да видя дали се опъва. Всъщност да, излязох прав, стълбата наистина се опъва. Виждате колко интересна визия придобива по този начин камиончето. Нека сега да я сгъна. Така. Ето го. Невероятно красив пожарен камион от Hot Wheels. И това не е фентъзи модел, това си е реален пожарен камион. Тук ставих малко пръстчета, виждате, но ще ги почистя. Виждате колелата. И много ми харесва този, конкретно този сив цвят, който Matchbox използва в някои модели с оранжеви детайли, за да отбележат 70 годишнината си. Просто е разкошно, много красиво стои. Много интересно. Отзад отново е хромирано. Виждате, можете самолет да спрете с такова отражение, както се казва. Установихме, че се върти навсякъде стълбата. Отгоре е така се фиксира. Чудесен модел. Това е може би един от най-интересните ми moving parts, които имам на Matchbox. Наистина един от най-интересните ми. И идва ред и на последната количка. Mitsubishi Lancer Evolution 4 от 96-та година. Mitsubishi-то е много красив перлено син цвят, като тук виждате отново такива брокатчета в боята, която на силна светлина блести по един магичен начин. И придава наистина много премиум модел на това Mitsubishi. Подвижният елемент отново е предния капак, който тук обаче се отваря много. Маринчо, ако гледаш това видео, гледай за какво става дума. Двигателя много детайлен. Малко обаче прихлопва, както виждате, което няма никакъв проблем според мен, защото тя количката не стои така, ами така. Айде да видим надписите. Mitsubishi Lancer Evolution 4, Matchbox TM, 22 Mateo, дъръбъра, дъръбъра, 100 чадъра. Задницата, отново много детайлна, стоповете са си тампонирани, надписа Lancer, много ми харесва големия спойлер. Големия спойлер за мен е много, много красив. Дръжките на вратите си ги има. Ето е класическата агресивна Lancer предница, с която сме свикнали. Ето тези колела, които са типични за доста moving parts модели на Matchbox. И салона е много интересен. Виждате, вулана е обърнат. Вулана е отдясно.
което не мисля, че има някакво значение. Ето я количката, много, много хубава. И понеже, който ме познава, знае, че обичам да правя лирически отклонения. Имах един приятел, светла му памет, той почина преди година, няколко години, както почина. Той е възрастен човек, трябва да кажа. Караше Митсубиши от тия едни сиви такива рабати Митсубишита. Нямам никаква идея какви са. Ще го сложа и снимка дори ще добавя от Google. Няма значение. Той караше такова Митсубиши и не му казваше Митсубиши, ами му казваше Митсубуши. И всички се заливахме от смях. Полковника беше уникална личност. Но си замина. Това Митсубуши Лансър, както виждате, изглежда много, много красиво. Имах едни такива мераци на Hot Wheels да си търся упаковките от две колички Car Culture с Митсубишитата, но сякаш това Митсубиши тук ще ми спести някой лев, защото се отказах да си го търся. По-хубаво да инвестирам в други модели, които нямам. Добре, ами сега нека да минем набързо през четирите колички и да ги разгледаме, така да се каже, малко като красиви кадри, както обичам да казвам аз. Това е за днешното видео. Исках да ви представя тези 4 матчбокса подвижни части. Линкове ще оставя в описанието. Линкове към канала на Dizzy Riders, ако открия там видео за Chevy Tahoe. Линк към първа част на видеото. И така. Ами, благодаря ви, че гледахте. Може да, да ме подкрепите, като се абонирате за канала и харесате клипа, ако ви е допаднал. И до следващия път.